Вагонно-ремонтният завод в Дряново затваря врати. Над 100 души са били изпратени на борсата и остават без работа в навечерието на коледните и новогодишните празници. Ръководството на завода упреква БДЖ в неизпълнение на договорености. Заводът за вагони в Дряново е едно от двете останали предприятия у нас, което работи с БДЖ. Тук са изработени всички пътнически вагони за родната железница преди повече от 30 години. През 2021 предприятието постига договорка за рециклиране и модернизиране на 15 вагона, но заради пандемията се получава забавене. Все пак прототип на съвременен вагон има и той вече е минал всички проби. Това производство не е обикновено производство. Това е всичкото трябва да мине през ръцете и през ума на точно на тия хора, които са създали това бижу, защото това е вагон, който е над средно европейско ниво. От завода в Дряново упрекват БДЖ, че не влиза в положението на завода да даде отсрочка за изработването на вагоните. Винаги сме имали увещанията, че този проект за тях е важен и ще трябва да се реализира. Но, за съжаление, се оказва, че особено тая година, 23-та година, ние сме били подведени изцяло от ръководството на БДЖ, предишното и сегашното. 150 души са били освободени в началото на годината, а останалите 110 от понеделник отиват на борсата. И отивате на борсата? Ами, какво да правим? Какво да правим тук? Как? Лошото е, че са ми пред пенсия и държавата не мисли за нас. Като няма пари, как да живеем. В отговор на запитване от Нова, БДЖ отговори, че смята претенциите на завода към тях за неоснователни, тъй като са били направени достатъчно компромиси. Изплатена била и около 30% от обещаната сума по договора. Така от понеделник БДЖ продължава да няма нови вагони, а над 100 души, които могат да ги изработят, остават без работа. Аз съм искал единствено да запазиме и да спасиме хората, защото това са последните хора, които имат понятие от работата по производството на вагони. За новините на Нова, Мартин Георгиев.